Лекичко, леко. По-леко. Чакай да опъни въжето. Дай, събери пак. Тя си излезе като по асфалта. Ето го тук, гробът на Мицубишито. Има 2-3 кубика дърва вкарахме. Чакай малко, стой! Стой така, стой! Само нямаше хвърля така, така трябва да върти въртилата. Чакай така! Пепчо! Освободете аванс, ми дайте да върнем напред, за да може с ляв вулан, защото тук има голяма такова борт. А в момента и ляв да въртиш. Не, и в момента да въртиш ляв. Да въртиш ляв в момента с самия вулан, тук вече няма да отиде върти. Дай, трябва да пробваме. Това е 1 метър нататък. Дай, добре. Хайде се спути дължи. Дай напред да стане. Бързаш. По-бавно. Стой. Аха, те заклениха жестоко. Да завикли, майстор, дай бар. Добре, правиш операцията сега пак се. Така да вулана добре. Вулана добре. Добре, спокойно. Я да има с ляв вулан още малко пообърнеш, да видим какво. Чакай, поклони. Няма такова, ляв вулан ми дай. Там долу трябва. Не, ляв вулан леко дай. Бавно обаче спускай джипа. Ляв вулан ще качиш ледите колела там на Синора. Стига, Степчо, тук ще го под... Там не му. Стига толкова, до тук си. Ей, нали назад изкарваме колата? Нали назад ще... Или напреде? Ще можеш ли напреде? Тук... Напред ли пускаме? Добре, тогава качваш се върху ония. Ако искате някой да седне друг действа, ще кара да кара. Това автоматик. Нека си караме, той си Това ще си карай. Той да си я вкарва. Тук ли трябва да ми? Сега, едната гума е качваме. Левите колела на Синора. Ето. Не. Виж какво, тази гума искам тук да дойде. Ама там няма как да става. Сега ще го правим спокойно. Тази гума ще дойде. Виж, тук ще дойде, да. Левите колела са на Синора.
Сега, моля се, Що не гледаш нищо, левите колела на Сидора, там изобщо не гледаш нищо. Няма как да мина там. Трябва да трябва да тук, защото там ще го... Добре, виж го, Не дай Боже да се подпълни. виж го. Пробай леко, пробай леко. Ако Трябва тръгна да го сложим някакво по камък. Не, чакай. Сега са свободни да сте. Значи, пробай още от тук да я подкараш. Ако тръгна да свича, няма проблеми, тя си дойде. Обаче се завърти. Не, то сега леко, обаче изчакай да мръднат това. Абе, ако се подкара надолу, не знае май. Мога да не спре. Що не беше нормален тип, а тук стигнеш нормално и излизаш на Но той че следва там, малко повече газ. Пруп. без газ. Моля тук, мам. Да, ма то няма средства, няма клиренс, не знам. Сигурно ще бодне на цуната там. Точно преди бонне малко кошчица. Бавно. Да му Ето тук е левата гума, десната максимум е тук. Обаче, ако паднеш, ще ти опасим за нея. колела ги качваш. Десните трябва по-високото да върват. Проблема е тук как се качи. Ще бутаме. Там най-вероятно няма да успееш на място. Ето тук имаш шанс. Не, ти там. Още тук некъде. Там най-вероятно няма да успееш, тук ти до нещо. Аз мисля, че тук Преди камъка. Ние мога да го изкопаваме тук, бе, да си направим. Пусти го леко, ти не бъде тук да тръгне, отново се падне. Няма гуми. За тук той е твърдо отдолу, то няма гуми. Има и малко сняг, ще се държи. Видяло около новата. Така, сега като застане така, е нещо, аз ще го помагам. Добре, така, дръжти, така, добре. Така. О, Бавно. той е блокирал гумите в момента. Той не цена пълна спирачка. Тури камъка отдолу под гумата. Дето трябва да се горяме на тъпа. Тук отдолу е. Майка му ти тук карам. И чак с пързара.